No puri sitä kuuluu se polkan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttö se vaan. Postanamme sura Asim Happy Ilurosli v Pupite Happy episode number one. Така е, снимам този въпрос и отговори за втори път, защото не знам защо, защото ми се пребава миналия път, обаче имам един хубав запис от миналия път, който ще бъде изрязан и ще бъде добавен като отговор на един от въпросите, защото се получи готино. Така, ако искате да има Пупите Хапи епизод 2, може да напишете коментари долу в писанието, може да питате всякакви прости, каквито неща се сетите, каквото желаете, може да ме пописате, ще ви бъде отговорно естествено. Но бонусът е, че може да питате неща и Алекс, защото ако съберем 50 лайка, тя ще участва в следващия епизод. Тоест, Алекс ще ви отговаря на всякакви ваши въпроси, ваши питания и всякакви други неща. Така, нека да започнем с въпросите, тъй като аз отговорих на абсолютно всички и сега на Добре. Искаш ли, искам да ти гледам мутрата и искам лига, чули ма? Лига няма как. Значи получих много въпроси. Що не снимаш на лига? Снимаш ли на лига? Пичо, няма как да снимам на лига, защото никой няма седне гледа 40 минутно видео на лига. Лигата е стримвам. Ако искате да гледате лига, просто ми гледайте стримовете. Така, тук прекратяваме темата с всички въпроси за лига, защото няма да ги отговарям за 20 път по пореден начин. Защото имам много въпроси. Играеш с мен лига, не пичо, игра с вас само на стримове. Само това мога да ви отговоря. Игра с вас само на стримове, така че може да дойдете на някой стрим и да гледате лига, можете да играете лига и така. Как се казва песента в интрото си? Напиши полка. Има много въпроси как казва песента в интрото ми. Напишете просто полка в Google и ще ви излезе. Така. Правил ли си секс? Сериозно? Питам ви, сериозно! Действа ли ви изглежда? Момче на 18 години ви изглежда действено. Че да питате. Имам три въпроса към теб. Имаш ли си гадже? Да. Как се казваш? Васко. На колко години си? На 18. Приключих. Така. Ще правиш ли томбола в Пипи България? За ранг. Крос. Значи, виж сега, аз ти снимам в сървъра от 2 години някъде. И винаги съм се чудил, приятелю мой, с тебе се уважаваме. Никога не сме говорили, но може ли така едно рангче, елитче, варлорче, там не, ти е скъпите рангчета. Само ще го раздам за едно giveaway. Ама ми се сърдиш, нали? Моля ти се. Ти няма да изгубиш пари. Просто по-голяма фейт база ще имаш в сървъра. Ти трябва да се присняваш. Разбираш ли? Така. Снимаш ли в Пипи България? Ме, какво правя? Снимам. Правиш добър контент. Благодаря ти. Мастурбираш ли? Тези въпроси понякога ми се струват защо? Понякогайте защо? Мастурбираш ши, даже не си го написал правилно. Сега, Васе, имам три въпроса и ще бъда оригинален. Капа. Ти клаш игри играеш ли? Не! Ще ми кажеш ли някой Minecraft сервер? PvP България. А в кой сервер игра? PvP България. То си личи от клиповете, че е 1000 клиповете. Много важно, ще сложиш ли сърце на коментара ми, ама много ми е важно. Готов си. Имаш сърчица. Така. Искам да съм в Q&A. Въпросът ми е, защо спря да правиш ревюта на анимета? Значи, защото никой тук не гледа анимета, защото аз спрях да гледам за сега анимета. Може би това е един от големите проблеми, защото аз нямам... Не права ревюта на анимета. At the moment. Съжалявам. Ще почна. Ако почна пак да гледам. Може да пробвам на филми да правя. Ама кой ще иска да ми слуша моето мнение? Кой бе? За мен, анимет! Първо, искам да съм в клипа. Второ, качваш се по стълбите на Люлин и аз слизах надолу и ти викам хапи и само погледнах хака и трето, може ли да си оверклокваш компютъра, за да ти върви по-добре?
Значи компютъра ми не мога да го оверклокна, защото си нямам идея какво значи това и си нямам идея как се прави това. Второ, да, знам, познахте Флюни, т.е. не те познах. Дете, ти каза хапи три пъти до мен, обаче аз откъде да знам, че ти говориш на мен. Не очаквам абсолютно никой да ме познае в центъра, не в центъра, но изобщо в София. Така че, да, просто можеш да кажеш, ей, ти ли си хапи, гледам ти клиповете и нещо такова, тогава ще я да те позна. Обаче, когато ми кажеш хапи, аз викам, той сега сестра си ли говореше, на мен ли говореше, просто се обърна, ти се обърна, обаче пак нищо не ми каза. Аз просто си продължих. Съжалявам. Иначе благодаря, че ме следиш, благодаря, че ме познаваш и благодаря за Love Happy. Така. Защо не правиш по-често епизоди в PvP България? Умирам от смях, като ги гледам. Пич, правя възможно най-често епизоди в PvP България. Кво искаш? Цел живот да седна да снимам там в PvP България, сега ли бе? Въпросът ми е, трудно ли беше да се качиш до Silver в лига? Искам челенджи. Челенджи ще има, добре. Трудно беше от бронза да влезе в Silver петицата, беше супер гадно. После до Silver 4 беше по-лесно от Silver 5 до Silver 4. И после сега не мога да се кача от Silver 3 до Silver 2, нещо не ми е върли работата. Обаче от бронз 5 до Silver 5 влизах в серии 5-6 пъти и ги губех, човек. Право бях се отказвал. От бронз 1 аз по бронз 5. Ще правиш ли SMP или PvP сървър? Ами не, защото няма кой да играе в него, аз не ми се плаща хост без абсолютно никакъв проблем, никаква причина. Значи да, бих направил PvP сървър, за да правя пари. Бъзикам се. Не се бъзикам. Може би се бъзикам, може би не се бъзикам. Гели си! Ти си шибан гей, нещата гей, ти си най-големия гей, ти гей ли си, брат? О, ти си гей, о, гей, ти си шибан нещастен гей. Що си такъв гей, бе, що си такъв педал, бе, що, бе? Пъде раз, че нещастно гей, че смачка. На ден получавам този въпрос много пъти. Мязам ви на гея. Разбирам. Спрете да съдите хората по шибания външен вид. Не съм шибан гей. Моля ви се. Вече се фрустрирам. Причина не му обръщам внимание, обаче вече се фрустрирам, защото ме питат насякъде, където и да се покажа. Ай, брат, ти гей ли си? Ти шибан гей ли си, бе, на моя майка? Ти си най-шибания гей на планетата. Ще като се запознава с някоя, ще си кажем. Здравей, аз съм Васко. Здравей, аз съм Иван. Абе, пич, гей ли си? Но си курсив. И също кога влизаш в Поп България, да ти дам айтеми за пипи. Поп България! Това ми звучи като някаква такава компания за музика или по-точно фестивал или нещо като X-Factor. Да, състезание, музикално състезание. Да, Поп България. Ами да, брат, аз съм прекрасен певец, композитор, музикант, кючеджия, свирач и всичко останало. Естествено, че ще влезем в Поп България. Я ми даваш айтеми. Тебе само искам да ми дадеш три пъти да. Или да ми дадеш три пъти да. Не искам шибани айтеми. Искам парите. Искам славата. Искам да съм звездата. Виж. В Холивуд ли ще ме пращаш, момче? В Холивуд ще ме пращаш. Аз съм най-великият в Поп България. Че как? Това е бъл X-Factor ли? X-Factor ли? Там някакви муми съди. Гледайте, тук си имаме съдя Александър Чулаков, който ми вика, че съм много курсив. Така че по България, че как? Къде се имате ви в то секс фактор? Аз тук по България ги разбил. Марина Стоянова. Пушил ли си наргиле? Да, пушил съм и харесвам наргиле. Бил ли си в затвора? Не. И предизвикателство, много си яко, благодаря. Играеш ли Югио? Ами не го играя. В момента не го играя. Просто. Но бих го снимал, бих върнал по рейтицата, ако има интерес към нея. Хапи, какво ти даде вдъхновение да снимаш в YouTube? Вдъхновение ми дароха другите ютубери, които гледах като по-малък. И това, че исках да съм като тях и аз да снимам видеа. И викам, по-готино да си споделяш нещо, което играеш с други хора, отколкото си седиш и си киснеш, си играеш сам.
нали? Как си измисли от оригиналното име? От ето тази котка. Тук, тък, ще видите навсякъде, защото е яка котка. Така, Хапи. Как се казваш и мислиш ли да снимаш на League of Legends? Аз забравих, че тия въпроси трябваше да ги изпускам, но казвам се Васко и до тук сме. Казах дали ще снимам на League of Legends. КП. Нищо. Прекрасен въпрос. Така. Така, продължаваме надолу. ЗРКП. Просто седя. Правя на от най-малумните видеа в живота ми. И се чува, защото съм шивен, толкова шивен лайнар, който не мога да снима видеа. Какво би било, е било най-лудото нещо, което си правил? Нямам абсолютно никакъв спомен. Никакъв. Правил съм луди неща, но не знам. Така. Коя дивизия си на лига? Silver 3. Харесваш ли анимета? Ако да, кои? Харесвам анимета, в момента единството, което следа е Boku no Hero Academia, анимето е прекрасно. Прилича ми на тези новите анимета, които са като commercial, новите яките, преди кои бяха Naruto там, One Piece, Bleach, защото това аниме 100% спорен ще има супер много епизоди, даже проверих, че близо към 70 епизода минимум трябва да има. Така че е супер якото аниме, има супер много битки, има супер яките герои и е супер интересното. Да. Окей. Okay. Кога ще има стримове пак, ако може челенджи много си як. Стримове има, когато реши да направя стрим. Обаче, какво да направя, като ме гледат само 7 човека на тия стримове? Тук питахте поне 5 човека, само питахте, видеото е гледано от 600. Обаче, имам 7 човека на стрим. Много интересно. Така, останаха 2 въпроса. Хапи, искаш ли... Добре, този го прескачаме, отговорил съм. И на другия съм отговорил, но само нямам наргиле у нас. Не. Хора на заведения, разделя ми си парите за наргиле и пуша, ако уша, пуша наргиле. Това е. Имаш право да измислиш игра, какъв жанр би била тя. Искам да виждам челенджи. Челенджи ще има, няма никакъв проблем за челенджите. Игра... трябва да е нещо, от което ще правя пари. Не, някоя просто ти... Пари. Опа! Пари. Пари се правят със сладки животни. Това е Хапи. Това е Little Happy Junior. Така, вкарваме един малък Хапи в играта. И той трябва да прескача и преплита някакви препятствия. Игра чрез зарибяваща ще има хиляди хапита, различни цветове, различни варианти. Женско, мъжко, гейско, лесбийско, травестицко, педофилско, всякакво изнасилвачески, рокерски стайл, всякакъв стайл котенца. Ще има много стайл котенца хапита. Така, вие ще трябва да преминавате през различни мисии и да керите това котенце хапи. И така ще печелите голд, ще печелите всякакви други простоти. Там IP, XP, ще вдигате лево, ще си направите батка хапи. Батка хапи с 100-ния лево, 200-ния лево. Ще ги ланшотвате с батка хапи, ще може да се биете с други хора. Освен, че ще прескачате, ще извършвате мисии. Вие ще може да ходите и на PvP и да се биете срещу други левели на вашето ниво. Защото вие сте най-якото хапи на планетата. Всяко едно хапи ще има всякакви магически сили и хапитата ще са да бест. Притесних се. Това беше, дами и господа, надявам се видеото да ви харесало. Ако е така, можете да оставите един лайк. Ще бъда много благодарен да се абонирате за червения бутон, който е някъде тук из пространството. Да напишете следващите си въпроси в долният ляв... под клипа. Брат ми ще му звънат сега по скайп точно. Ще мине зад мен и ще ме прецака още повече. Ах! Изразохме тази част така. Казах, може да се абонирате за канала ми, може да коментирате следващите си въпроси долу в коментарите, да харесате видеото, да не забравите и естествено това. Аз бях най-шибания гъс, който направи най-шибаните въпроси и отговори, но ще се видим в следващите. Надявам се да са малко по-качествени и да не са толкова кринжващи, защото ми е много кринж да си гледам шибаната физиономия и да виждам как не мога да направя един хубав контент. Реве ми се, но ще пробвам да сложа някаква хубава работка на това видео. Лек ден, лека вечер, лека сутрин, когато гледаш това видео. Чао!